Вижте хората как правят ремонт. Значи, цялата тази стеничка е от итонг 10 см широк, не е армиран, лепен с пяна за лепение. Даже горе не са успели да го дозидат, но вече са нашляпали топлоизолацията. Отдолу всичко е напукано. Но може би така ще го оставят, защото то не е тяхно. Но това им е основата всъщност. Тук ъгълчето още не са го доизмислили. Как ще го направят. Дограмата кафява, нищо че на целия блок е бяла. Те си харесват кафяви дограми. Криво, отдолу, долния ръб крив. И горе също крив. Тези поли подцинкованите влизат направо зад топлоизолацията. И не се знае какво ще се случи. Итонга не е армиран и на нищо не се държи. Да, и така. Ремонтчета.